Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре, с мен Дони Василева. Днес имам много специална гостенка, затова много бързам да ви я представя. Първо, Ценка Местанска се казва дамата. Благодаря ти, Це, че прие поканата ми да ми гостуваш. И сега ще ви разкажа малко за нея. Тя е доктор по психология, хомеопат, носителка е на титлата Мисис Баба също така. И ако пропускам нещо, можеш да кажеш кое е най-важното, с което трябва да те запомнят. Най-важното е, че и аз като теб работя за външната и вътрешната красота на жените с терапии от областта на психологията и най-вече да накарам жените да разберат, че днес може да се лекуваме от вчера. Дали с вътрешна освобождаваща техника и с външна красота. И това е много важно да се разбере, защото в този стрес, Дони, в тази паника, в която живеем, наистина е необходимо това време да бъде с нас и да се настройваме за тези процедури. Дали ще бъдат от психологията, да работим, дали ще бъдат твоята красота. И да работим на всички нива, както на физическо, така и на ментално, точно, да се развиваме, така. Да сме добри хора. Едно изключително важно нещо, което аз винаги казвам, добрия човек е красив сам по себе си. Ти си една такава дама. Сега ще ви кажа какво съм приготвила тук и защо точно това са продуктите. Когато се обадих на Ценка, за да я поканя да ми гостува, тя ми каза следното. Знаеш ли, аз в Германия, тя работи в една клиника в Германия, ще я попитам да разкаже повече за нея след малко. Аз в Германия, виждайки една от твоите маски, които постваш в твоите канали, я направих там на дамите и предизвиках абсолютен фурор. И аз казах, така ли? Защо не си ми се обадила да ми кажеш коя е тази маска? Избрах да направя днес за вас, да ви покажа как се прави точно тази маска, която в Германия я правят. Сега набързичко ще кажа, за нея не трябва. Ти каза, че си объркала брашното? Не, не съм го объркала, просто нямаше оризово. Нямало оризово брашно. Аз имах само след половин час вече представене и взех кокосово брашно. Но ефектът е същия. Така че, мили дами, на нас ни трябва оризово брашно, мед, малко лимон и розова вода. Тази маска има избелващ ефект. Много е важно да кажа за дамите, които имат проблеми с петна, с борят се с някакви местенца, които искат да избелят или искат изцяло да избелят кожата си. Тази маска има такъв ефект заради оризовото брашно. Но ако я направите с друго брашно, ще има друг ефект, но в никакъв случай няма да е грешно и няма да ви навреди. Аз ще бъркам маската. През това време разкажи какво точно правиш в Германия, как разкрасяваш германките. Клиниката е в точно центъра на Германия и там ние провеждаме процедури по аюрведа, т.е. детоксикация на тялото и както и законите на Хермес, един от тях гласи, каквото е вътре, такова е и отвън. Детоксикиращите процедури, първо има, разбира се, диагностика, назначаване на процедурите и аз там водя медитации заедно с една сутрешна, много приятна, много ценна, много полезна настройка за деня. И там, Дони, ние се събираме, когато е лято сме навън, когато е зима в залата и правиме упражнения от силова метод и брейн биохакинг, като едновременно някои от нашите зрителки сигурно са чували за силова метод, защото това е от 90-ти някоя година. Разбира се, аз съм една от първите в България, да, като завърши 90-те години. Нищо ново. Нищо ново. Тоест, да, повишаване на вибрациите, на енергийното ниво, още от сутринта. И те имат заряда през целия ден да са на тези вибрации. Тоест, както и в началото почетах, лекуваме се от вчера. Правите една медитация, която Това се случва там при теб емоции, в клиниката, да, не онлайн, така ли да разбирам? А сега в България правя онлайн. Сега онлайн. Да, сега. Тоест някой може да се запише. От 4 месеца, да, правя тази гимнастика, понеделник, сряда и петък, заедно с настройката, заедно с мисловни модели, заедно с упражнения от Brain Biohacking, Silva Method. Много е интересно, защото се виждаме на живо с всички участнички. Тоест, всички сте заедно. Забавен, забавен
Час, в който се занимаваме и този месец, февруари, съм го посветила на очите. Тоест, очите, работиме, грижата за очите, грижата за очите, здравето на очите. Упражненията, защо имаме проблеми с очите, какви са новите мисловни модели за очите. И вече след това настройката за деня в края на моето предаване. Супер, страхотно. Значи, който иска, може да се запише. Може ли да ми кажеш какво обаче ще прочитат тези, които ще си купят? Това е твоята книга, да, която ще ми я подариш на мен. Да. Да. С автограф. О, страхотно. Ето, аз ще я покажа какво пише в нея, защото това е отново за красотата ни отвътре. Да. Нали, ние тук имаме рубрика «Красотата отвътре, красиви отвън и отвътре». Така че, мили момичета, когато се грижиме за красотата отвън, хубаво е да се грижиме и за красотата отвътре. Ето, аз имам подарък, ще я прочета. Само сега обаче трябва да кажа какво направих аз. Това е, пак казвам, маската, с която ти предизвика фурор в Германия. Ами, ето, показвам я. Вижте, мили момичета и момчета. Много ми правят забележки, че не поздравявам момчетата. Вижте, тя е толкова уникално изглежда на вид, буквално да ти се така, нали, апетита да ти се отвори, защото изглежда, да изглежда апетитно. Да. Ето това е нашата маска. Сега ще кажа какво има в нея. Повтарям. 2 супени лъжици оризово брашно, 1 супена лъжица мед, 1 супена лъжица лимонов сок и съвсем малко розова вода. Бъркате, докато се получи ето тази смес. Много е важно при тази маска, както при голяма част от маските, да я оставите да постои 10-15 минути, защото хубаво е брашното да се разтвори заедно с всички останали неща, за да извлечеме максимума от него, от ползите. Повтарям, за избелване е много хубава. А кокосовото брашно става малко на гранулки и предизвика и пилинг ефект, макар че оризовото след оризовото това направи също, начин, също предизвика. Да, и след това останаха очаровани от гладката си кожа, да, немкините, да, и постоянно. Да. Коя е днеска маската? Къде е Дони? Разбира се, работя с кремовете, прекрасни се, с твоите маски. Виждам, че си наредила тук прекрасната нова серия. И, опитваме се нещо, да научим германките да ползват по-чистички, по-хубави неща, така че аз, нали, много се радвам, защото мен наистина ме гледат много голяма част от моите канали в Германия и съм щастлива. Защото предизвика фурор розовото масло. Те просто са почитатели. Ние имаме богатства. Розовото наистина масло и просто е невероятна тази гладка кожа. Аз даже съм ти направила специално видео. Какво ще ни покажеш сега? В книгата има един мисловен модел, т.е. една медитация за подмладяване. Мили момичета, медитация за подмладяване. И действа на жъздите с вътрешна секреция и на ензима теломераза, който фактически е виновника за младостта ни. И трябва постоянно този ензим да се обръщаме към него. Дори обичам те, теломераза. Да, за да го активираме. Това е ензим в нашето тяло, да, и ние трябва да му за младостта. Да го обичаме и да му го казваме, да, да ни отговори и той, като ни направи по-красиво. Точно така, и той има много красиви бутушки на хромозомите, там се синтезира. Той се активира, когато ние се обръщаме с мисловен модел и енергийно към него. Страхотно. И аз ще си направя тази медитация за подмладяване още тази вечер. Това можеш да си абсолютно сигурна. Аз съм ти го подарила и на диск. Да. Същото това го има със специална да мелодия, със специални частоти. Този същият модел е и на аудиодиск. Имам и други. Аз много често повтарям, че е много хубаво, когато правим маски за лице, за коса, каквато и процедура да изберем за домашно разкрасяване, да не я правим между другото. Точно. Защото така, всъщност каквото и в живота правим, ако го правим между другото, няма да бъдем успешни и ефекта няма да точно бъде толкова голям, колкото ако му отдадем цялото си внимание. Тоест, фокусираме се и казваме, един час си отделям за себе си, да си разгледам каква мащица искам да си направя. Я да отворя хладилника и шкафа да видя с какво разполагам. Толкова много рецепти има. Не е задължително да е тази или онази маска. Важно е да кажем, че този един час ще си го отделим на себе си, нали така? Много малко жени вече отделя
толкова време. Аз сме длъжни да го правим, защото никой няма да ни подари един час, който да ни каже сега. Открадваме го и казвам, ще се борите като война на светлината точно за този час, защото ние заслужаваме това. Да. И когато казвам, когато си сложите маската, не отивайте да почистите шкафа с маската на лицето, защото не защото ще стане нещо лошо или няма да бъде добре за кожата ви, а защото вие заслужавате да се насладите на това време. Ето ви една идея, медитирайте през това време. Го правя, трябва да се отпусна, да. Трябва да се насладя на това време, на моето си време, което си подарявам сама на себе си. Ето и ти си го... Аз нямах представа какво ще ми покажеш, но съм искрено се радвам, да, че това. Да, това фокусиране върху нас, защото цялото ежедневие е много стресово и то не зарежда още повече. Все они поливат като цвете с най-хубавата алкална вода. Аз съм казала, че трите А-та са много важни за жената. Главни букви А. Алкална храна, алкална вода и алкални мисли. И алкална среда. Да. Да, така е. Ти си прекрасна, имаш със сигурност много какво да кажеш още. Аз ще кажа само, че маската може да я държите 20 минути, да я измиете както винаги с хладка вода, да си сложите любимият си крем, да се обичате повече, да се грижите за кой беше ензим? Теломераза. Теломераза. За този ензим. Дори само няма значение, че не знаем кой е този ензим, просто казваме теломераза, аз те обичам. Нали така? Да. Ето, научихме всички нещо ново от прекрасната Це, носителка на короната Мисис Баба, отново ви казвам. Тя да, и... Двама прекрасни внуци. О, чудесно да са ти живи и здрави. Продължавам нататък, да знаеш, продължавам в клиниката и този фурор, който предизвиках първия път, просто носи със себе си още много, много, много прекрасни неща за моите пациенти там. Изключително много се радвам за това, което ми разказваш. Другия път ще направя снимка, когато влезна, защото обикновено престоя две седмици, когато ги приемаме и когато ги списаме, да видиш каква голяма чудесно разлика. Чудесно ще направим, да. Тогава с снимки ще покажем преди и след. Благодаря ти от все сърце за това, че прие да разкажем и благодаря ти за това, което аз ще науча от твоята книга. На вас пожелавам да си останете с здраве и гледайте още от Healthy Weekend. Приготвяме избелваща маска за лице. Необходимите продукти са 2 супени лъжици оризово брашно, 1 супена лъжица лимонов сок, 1 супена лъжица течен мед, 1 супена лъжица розова вода.